И здравейте по-рано, аз съм Делдор. И днес, както виждате, сега карам автоматичното, където чакайте, забравих какво правихме миналото. Това беше още вчера. Сега не знам кой ден е. Имам 98% преди малко залезна. Така, сега седим в колелото, защото тук има някакъв кабел. И така. О! Let's go, тук мина. Ето бе. И да отидем на кара. Искате ли първо така? Не знам как да ми слеза. Аз ще затварям, защото мога да карам така с телефона ми. И така. Ако искате, оставете по един лайк, се абонирайте за канала и от мен. Чао!